Съвременните политици, за разлика от монарсите и военачалниците от миналото, не се славят особено със своите кулинарни пристрастия. В днешно време няма да намерите Макрон за двама, филе Шварцкопф или пък торта Меркел. Не се сещам и за някой сегашен художник, оперен певец, балерина или актьор, който да е дал името си на ястие, като например тортата Павлова. Модерните блюда се създават от звездни готвачи, които експериментират с азот и други готварски техники или пък стартап фирмички, които правят от нищо нещо с идеята, че така ще спасят света. Трендът е към нови и нови измишльотини, носещи се по вълните на модата, които обаче няма да оставят трайна следа в кулинарната памет на човечеството. Помнете ми думата. Има обаче личности от близкото минало, които и до днес се цитират с изказвания относно храната или които са били силно привързани към някое ястие или някаква напитка, т.е. били са хора, обичащи да си угаждат. Чърчил, например, с неговите пури и уискито, или пък бившия германски канцлер Хелмут Кол, който много обичаше свинско шкембе, пълнено с парчета свинско, кайма и картофи. Името на това ястие на немски е Pfälzerzaumagen, което може да се преведе като свински търбух от Пфалц. Кол е родом от Лудвигсхафен, град на брега на Рейн, който образува източната граница на региона Пфалц, а на запад той опира до Франция. Името идва от хълма Палатин, един от седемте в Рим, на чийто връх в античността е стоял дворецът на императорите. През средновековието, когато Свещената Римска империя няма постоянна столица, с понятието Пфалц се обозначава временната резиденция на владетеля, който обикаля своите земи, за да ги държи изкъсо. На територията на днешна Германия има много градове, които са били кралски или императорски Пфалц. Например, Анхен, Франкфурт, Нюрнберг, Кайзерслаутърн, Кьолн и Майнц. Като последният днес е столицата на федералната провинция Рейнланд-Пфалц, където Хелмут Кол прекарва 7 години като министър-председател. Според повечето специалисти и местни корифеи, историята на Pfälzerzaumagen започва някъде през 18 век като храна на бедните селени, измислена в стремежа да се оползотвори всяка част от закланата свиня и нищо да не се изхвърля. Така в свинското шкембе попадат не само сланина и нарязано на купчето месо, а и дреболийките като черен и бял дроб, бъбреците и сърцето. Още тогава към тях са добавяли картофи, които да придадат повече плътност на ястието. Преди хладилниците да навлязат в ежедневието, ястието се е приготвило веднъж годината, когато се колят свинете, обикновено около Коледа, както и при нас. Тогава на селския мегдан се събирали всички жители и всеки огледал прасе, показва своя вариант на специалитета. От 2002 тази традиция е възобновена под формата на ежегоден конкурс за най-добрия Pfälzerzaumagen, който се провежда в град Ландау и на който редовно се явяват повече от 150 участника, за да представят своите творения. Някои са традиционни, други са екстравагантни и съдържат месо от дива свиня или пък риба. Допреди Хелмут Кол да стане канцлер на Германия, пълненото свинско шкембе си остава регионален специалитет, познат предимно в провинцията Рейнланд-Пфалц. След 1982 година обаче, когато той сменя хамбургчанина Хелмут Шмидт на поста, репутацията на това ястие рязко се подобрява, тъй като новият канцлер започва да гощава с него едва ли не всички официални гости, пристигнали на посещение в Бон, тогавашната столица на ФРГ. Според вътрешни източници, повечето от тях, британската министър-председателка Маргарет Течър, руският президент Михаил Горбачов, американският му колега Джордж Буш старши, държавния глава на Франция Франсуа Митеран и много други, заведени в родния град на Кол и опитали Заумаген, останали много доволни. По времето на Кол ненадминатият майстор е месарят Клаус Хамбел, който години наред доставя специалитета в дома на канцлера и го сервира на височайшите му посетители. Хамбел подбира само най-добрите продукти, приготвя всичко на ръка и педантично следи за качеството. Затова и до днес пред месарницата му се редят туристи от цялата страна, за да си купят парченце от кулинарното наследство на канцлера. И у нас се правят подобни специалитети, но за истинския свински търбух от Пфалц ще трябва да се разходите до там. В крайен случай можете да си го приготвите и у дома, но имайте предвид, че е пипкава работа и отнема доста време. Добър апетит!